Дете? Бебе. Бебе. Какво си ти? Моето бебе след един месец прави 80 години. Да? Дете си ти? Две бебета си имаме. 3. Да, бе. 4 даже. Кое часа? А? Защото ти си за близнаци. Изодията ти, такава и акълът ти, за две беби. Маме. Какво правим пръстчето? Какво правим пръстчето? Маме. Мажеме. Мажеме го. Как ще го взема това? Васи, къде е лампичката? Я ми я покажи. Я покажи къде е лампата, татко. Горе? Да. Вася, ти на колко години си? На една. Ех, че съм голям. Мама? Покажи колко обичаш мама. Кажи Боже, Боже. Бъде. Деда ли вика така? Ти клип ли правиш? Леле. А какво правиш? Пишкаш ли? А деде после какво прави, като се напишкаш с дрежките? Обичам те, Злато, обичам те. Кажи обичам те, мама. Оба. Дай сумка.